Yo, you feel the pulse. Аз съм Тропес Митри и ето както сте видяли от заглавието, пак дойде деня 15.06.2018, а именно деня, в който завършвам 6-ти клас и бих искал да го споделя с вас. Преди да започне цялото нещо, искам само да кажа, че ще има отделен клип, в който ще обясня какво правим от тук нататък с видеята, защото не съм качвал 2 месеца, за което пак се извинявам, но просто нямах време. Ще оговорим това в друг клип, този клип не съм го планирал за това. Какъв план е днес? Аз станах, оправих се, тръгвам за училище, ще ви снимам може би подостигнем в училището. Там някакви забавни моменти, ако има, ще ги снимам с приятелите. Да, след това ще има парти някакво и след това ще ходим някъде, не знам къде. Ще видите, ще го снимам всичко, да ви го споделя с вас, защото този канал нямаше дума за вас, тези 250 абонати, тези толкова много клипове, мисля, че са 200, над 200 клипа, тези всички показвания, дето са около 30 000 показвания, не съм сигурен, но да, ще приключа за тук за сега и като и в училище ще ви снимам пак, да, ще се видим скоро. Какво да кажеш? Аз ще кажа, слабо топло на кие. Това не го показах. Нека с... Нещо? Нещо? Шото на тайм, че? Кажи нещо. Аз си бай говорил. Печер? Ей, гледаш? Дамба! Предизвиквай! Дамба! Дамба! Кажи нещо. Мише! Ма тя да го снимаш ли? Камерата му пише. Ланко! Ама да се мога да различи. Не може да въртите шишето. Хора, снимат го за YouTube, бе. Баш ги цензурирам, бе. Аз правя всичко, баце. Давай, Васко. Пращайте по YouTube на Тошко, нека ми да сме гадали. Тодори Бала, Тодори Бала. Тодори Бала. Не ти ме удари. Да, сам на вас. Ей, Роналдо, давай. Ей, Роналдо, просто. Я ме прави битва. Ей, Това са всички камери! Как е става? Лекжо! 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 Скията, момчето, как се прави? Ей, скиеш ли? Не бе. Или покей то. Домката трябва да ти прави. Или покей то. Скиеш ли как се прави? За първ път го прави. Ще продължим ли после с видеоклипа? Yes, I can. Са видим. Кога? Когато са видим. Тя е та фраза? Са видим, когато са видим. А, така. Нищо, цъкаме клаш в клан. Покажи какво ти е силата, покажи какво. Кой тази хаоси? Девятка. Браво. И си ти какво правиш? Цъкам и аз. Какво правиш, батъл ли е? И знаеш, че я цъкам. Защото съм грозен нега. Верно ли? Корди! Корди! Дожда, какво ти е армията? Покажи на хората. Ето хора, ми ще писа армията да е яката армия от всички армии. Ето тази. Колко струва? Милион и половина долара. Един долар струва. Колкото един за мен да стеше по-малко. Добре. Добре. Скири го. Това ти казах. Мише, твой лайф комент. Пенчев, в твой лайв комент. Лайв комент. Лайв
Това е най-тъпия влогер. И аз съм. Кажи. Корди! Самба! А, тук пи. Ева! Ай, така си знай кога е сутрин, да? Ба! Боби си имаш пага, бе! Здравейте, два вилъра, как сте? Тук не знам, бе, сади! Два вилъра! Хай! То е лудия, то е лудия! Откачен! А ти че в яде? Здравейте! Моля човек, къде ли човек ще извадиш от Бога? Няма го. Моля човек, извадиш от Бога, не дей човек и месо. Какво прем месо? Добре, ме стига. Какво прем човек? Аре, то ги нема. Що от това? Трябва ми просто сега тъчко право преди на качи на пъде. Мишо, ай кажи чао сега. Бай, бай. Само мачка фърси, ма вали. Ниче, кажи какво сметаш за... Ами, че не може си отида. Ти? И няма да ме закара. Ама няма игра в футбол. Чакам си кафето от Линдото. Да. Кажи бе. Днеска Португалия бият Испания. Бега тука! Уругвай бият Египет и Марокко бият Иран. А бега, как чухте прогнозите Русия, от... Русия ще печелят световното, поне за мен. Или Русия, или Испания печелят. Бега. Русия, голям! Чухте прогнозите? Чухте какво е смятат Чавдар Василев и Владимир Ланков? Его, как е на играчи тук? Мише, айде, че ти тук давах коментари, кой ще печели световното. Сега ще ви кажа. Марокко. Франция и Германия в финал, Франция бият на дуски. Айде, айде. Хващам вас. На баща никой не може да се разуме на майка му. Ще звънна и направя. Как се зарира? Марокко печеля. Да. А сега това пошли. Айде. Сега хора, сега се прибирам. Бяхме малко с приятели наляво надясно. Как сте видели от кадрите, последно ви снимах, когато купонясвахме. Сега се прибирам и после ще излизам навън, така че мога да ви снимам след като идвам навън, защото у нас някакво толкова интересно да видите. И освен това ще заръжам телефона. Ай, ще се видим после. Какво е за матч? Еми, добре стана. Ти какво ще кажеш за матч? Добре, перфект. Ти какво ще кажеш за матча? Хубав беше. Илена, какво ще кажеш за матча? Ами много скапан беше, но все пак ги водихме, нали това? Това трябва да се. Вашкара, ние ги бихме. Какво ще кажете за световното? Кой ще спечели? Белгия. Русия! Египет! Мой отговор? Аржентина. Добре, айде Испания. Айде Испания. Тук ме си отида. Баба ми ще спечели. Да, баба ми. Кой ще е? Кой е най-добри играч? Стилян! Спас! Не, за мен е Ден Азар. За мен е Ден Азар. Аз. Очи взето. Големите отговори. Очи взето. Дигаме ръка. Това ще е всичко за този влог. Ако ви е харесал, не забравяйте да оставите по един лайк, да се абонирате, като ударите към банката, за да ви изпускате нито ни моят свет. Също така, ако имате някакви въпроси или предпочитане на коя игра снимам, или пък къде подобрим канал да стане по-добър, може да го пишете долу в коментарите. Ето тук може да се абонирате за мене, тук може да гледате предишното видео. Аз съм Турбе Симите и благодаря, че бяхте с мен. Ще се ви следващия клип, хора, или влог, не се знае. Ciao, ciao.